Леко, леко. То ще да не стане като по клипа, братко. Да не цопне долу. Да го изфърлиш. Брато, то си путана, този мотор малко повече отколко трябва според мен. Гледам хората добре рибарат тук на около 3 метра. Нема путане много. Центрирали го? Абе, аре бе, центрирали го. Вот толкова. Като не е центриран бъш. Значи правиме световни рекорди с ветерок, бе. Да, с тази самоделка. Че прахте 2 световни рекорди. Сега ще ти на брега си сиш като гледам. От това няма да влезеш от това съоръжение. Да влезна. То това ако седнем двамата, то дори то че приключи. Няма бе. Кое нема? Няма бе, лодката е добра. Колко повече- че му дойде тук до рабето. Колко повече е народ, толкова по-стабилно, брато. Да. Аре бе, Тошка, да свърши паметта, бе. Лентата ли слушай? Абсолютно. Какво? Добре, вземеш сигнални лампи, такова ракети, там като угасне, да знаем какво става. А то като се стъмни, брато, само това ще го оправи, иначе няма какво. Нема... Ашо, може ли аз да плувам? Не, ще там е рисковано там. Защото така изхвърли филтъра, бе, брат. О, това за към шишно паване. Ето там. Знаеш колко е гадно, това не може да го бутнем да запали. То ще ти си като някой доктор с Тербак. това. Да. Айде. Тошка, няма ли се отвържиш преди това, брато? Аре, мани се. Леле. Ай, това запали! Пана! Ай, Пана честно. екстра е, че биде. Ай, честно запали! Там да запали и много гъсна. Ай! Ще отплаваш ли?